Два дни Разград е потопен в магията на културните празници Белите нощи. Те започнаха с церемония в художествената галерия професор Илия Петров, където са експонирани наградите, получени от разградските млади таланти при участие в национални и международни конкурси в различни видове изкуства. Разградчани разгледаха и новата зала на втория етаж на галерията, Туринската, наречена така, защото в нея са представени картини на художници от Разград, образовали се и творили в Торино. По традиция, тук, от художествената галерия, стартираме Белите нощи на Разград. Това е фестивал, посветен на културно-историческото наследство на нашия град и на недвижимите паметници на културата. Белите нощи продължиха в къщата музей Станка и Никола Икономови, където символичен домакин бе регионална библиотека професор Боян Пенев. Там се състоя среща с писателката Красимира Кобарелова. Всеки път, когато идвам тук, откривам по нещо ново за себе си. Сега също имах поразителни изненади и бих препоръчала на младите хора след това специално да посетят експозицията и да видят, там Иво се е погрижил да изложи едни тетрадки от края на 19 век. Поразителен почерк, поразителен краснопис и български език. Когато през 1853 година Станка Николица издава своята малка книжка «Две приказки за славните жени и азът, че ви омразят», в тази книжка тя става първата жена поетеса и преводач, но също така тя поставя и въпроса за еманципацията на жената, за мястото и в българското общество. Това е един въпрос, който стои пред нашето общество, не само българското, но и в световен мащаб. Той е актуален винаги, независимо от превратностите на събитията. Това е и мотото на събитията, които се случват в нашата къща. Фестивалът продължава с представяне на античното злато на Бритус, голямото монетно съкровище в новия интерактивен музей.